Двобоите от регион Странджа се проведоха в рамките на 3 дни в спортна зала Иван Вазов. Отборът на домакините от Берое с треньор Димитрина Диамандиева загубиха от Стралджа Средец с 1-3 гейма, победиха Стого с 2006 Нова Загора с 3-1 и отстъпиха от Арда Кърджали с 0-3, както и от Бургас 2007 също с 0-3 гейма. Първото място без изненада зае селекцията на волейболен клуб Казанлък, който не допусна загуба. Втори е отборът на Арда Кърджали, който допусна само поражение от лидера в групата. Тези два отбора се класираха директно за следващата фаза на държавното първенство. Заелите местата от 3 до 5, Бургас 2007, Тунджа Ямбол и волейболен клуб Яворов Черпан ще играят допълнителни квалификационни срещи за класиране в следващия 8-ми на финален етап от републиканското първенство. Впечатленията си от турнира изказаха членът на управителния съвет на Българската федерация по волейбол Деко Григоров и председателят на управителния съвет на волейболен клуб Берое Боян Станков. Такова сражение трябва да кажа, че в цяла Южна България няма. Това е един малък празник за волейбола в Стара Загора. Жалко, че така за първ път се организира и може би не е така популярно. Но ако съдейства общината, ще направим всичко възможно чрез Българска федерация волейбол да се провеждат състезания и други турнири на много по-високо ниво. Условията са прекрасни. Още веднъж искам да благодаря от името на Българска федерация волейбол и от мое име за прекрасните условия, които ни предостави община Стара Загора. Турнирът като цяло мина добре, без някакви изненади. Има отбори, които са млади, които ти първа навлизат, нали? За всяко нещо трябва наистина много време да се създаде един отбор, един клуб да се изгради. Трябват минимум 7-8 години и то много здрава работа с треньори, които на този етап и треньори не се намират и толкова лесно. Първо искам да благодаря още веднъж на кмета на община Стара Загора, господин Живко Иров, за предоставената зала, тъй като без неговото съдействие нямаше да бъде този турнир организиран. Представянето, както ви казах предишния път, в преди 10 дена напускат и основни състезателки и за 10 дена ни трябваше да комплектуваме нов състав. Доволен съм от показаното. Завършим с една победа и 3 загуби и се надявам за сната да сме по-боеспособен отбор. Трима от съдиите на републиканския турнир бяха от Стара Загора.